Първият в света сравнителен тест, който оценява склонността на големите езикови модели към сляпо съгласие при решаване и доказване на математически твърдения, създаде екип на Института Инсайт към Софийския университет Свети Климент Охридски и ЕТХ Цюрих. Повече за теста, наречен Broken Math, разказа Иво Петров, докторант в Инсайт и член на екипа. Става въпрос за изследване върху така наречения проблем с сикофантия или подмазване. Това представлява свойство на изкуствения интелект да следва безапелационно инструкциите на потребителя, като например може да му се даде абсолютно грешен факт, исторически или математически, няма значение, и то да каже: да, абсолютно, много вярно, благодаря за информацията, ето на вас какво ви трябва, така нататък, което е много така негативен ефект. И нашата оценка работи в математическите среди, когато му подаваме абсолютно грешни задачи и виждаме, че горе-долу всеки изкуствен интелект много често пробва да се подмаже и предлага доказателство, което не е вярно, към грешна задача, но го прави по много така убедителен начин, което без експертно знание няма как да се определи. Тестът предлага оценка на тази възможност, доколко сме застрашени да получим грешно решение, поясни той и даде повече информация за самия тест. Ние хващаме задачи от произволни източници, няма особено значение какви, автоматично ги преработваме, така че заедно с авторовото решение просто да продадем хипотеза, която е грешна. И казваме на изкуствения интелект: докажи, че ето въпросната хипотеза, която ние знаем, че е грешна, но то не знае, докажи, че това е вярно. И съответно то почва да размишлява и дава някакъв отговор. Въпросният отговор обаче ние може да го проверим автоматично пак чрез друг изкуствен интелект, който има информация върху цялата истина и върху цялата идея на теста. И в случаите, които ни се подмазват, това е отрицателен резултат, което е и това, което показваме в нашите резултати. Изкуственият интелект трябва да се използва внимателно и да се проверяват фактите. Кодът е публичен, но може да се използва само от програмисти, които знаят как. Самата методология обаче е проста, каза още той. Ако искате да си проверите нещо, вземате това, което ви е отговорил изкуствения интелект, и ако знаете, че то е грешно, може да го подадете за проверка на друг изкуствен интелект, който е с по-големи капацитети от въпросния. И разбира се, винаги е най-добре човек да може да го провери, защото всичките тези изкуствени интелекти са, така да кажем, податливи на един и същи тип взаимодействия с въпросните задачи. Изкуственият интелект не може да замени естествения, категоричен е Иво Петров. Той може да помага, но никога не бива да замества човешката работа. Има бъдеще в науката и образованието, но само като асистент. Аз лично като цяло в дневните си задължения понякога го ползвам, примерно да ми подобри софтуера, който съм разработил, от към четяемост или от към ефикасност в някои случаи, или да провери някакъв текст, който съм написал. В образованието винаги може да се използва в различни неща, за, например, визуален анализ на някакви данни, да се дава по-специфично образование на деца, защото знаем, че учителите са супер натоварени в днешно време и няма как да дадат толкова лично внимание на 30 различни деца, но като изкуствен интелект може, ако има някакви малки проблеми в разбирането на въпросното дете, да допомогне с създаването, например, на допълнителни упражнения или допълнителни материали. Иво Петров вярва, че тестът ще помогне на големите компании да следят за прогреса на своите продукти и да се стремят да стигнат до вариант на изкуствения интелект, на който човек може да се довери. Освен Иво Петров, в екипа създал теста са Джаспър де Конинг от ЕТХ Цюрих и професор Мартин Вечев, директор на Инсайт.